Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Марина Бонева Маринова. Ти беше ми довела едно детенце. Да, на 16 години. Какъв проблем имаше? Преди две седмици ми под едната мишница, под лявата мишница му беше излязла на топченци. Да. И тогава ви ни казах, че черния дроб е натоварен, защото е консумирал някаква тежка... За черния дроб храна. Храна, да. Изписах ти ни сиропче и той така много стриктно го вземаше и след 2-3 дена това се разнеси. Разнеси се? Да. Вече няма проблем. Няма. Изписах в края сиропа. Много ти благодаря.